Здравейте хора, добре дошли в днешното видео. Както сте видяли от заглавието, днес ще реагираме на новия Brawl Talk. Вие може да се абонирате за каналът ми, да харесате видеото и да започваме. Доколкото разбрах, ще има нова рядкост на броулърите. Не мога да повярвам. Ще има нов броулър, който може да е враг на Кенджи, не се знае. Но какво да чакаме? Нека да почваме. Така. Уау! Йоу! Нови броулър! Нов броулър? What? Майко, много бързо. Какъв е този броулър? О, боже! Значи, доколкото разбрах, това може би е някакъв нов броулър. Сигурно и ето този, но не се знае. Майко, нямам търпение. Няма как и тази да някакъв нов броулър, така че. И безплатен подарък. Добре, нека пускам. Така. Тази по-рано участваше в Supercell, така че повечето хора се завръщат. Ултра... Ние броулър. О, някакво момиче. Кейз. Нов броулър Кейз. О, и тя като бъс лайтер с няколко мода. О, да, тя е с няколко мода. Тя е като бъс лайтер. Някакъв нов гейм мод. А, не, това беше Баунти. Чай, тя да не лечи? А, не. Изглежда, че лети. Нищо не разбирам, обаче е много яко. Най-много нямам търпение за новата рядкост на броулърите. Все още нямам търпение. И забравих да ви кажа, че Райан се завърна. И добре, нека да продължаваме. Вау, яки стар пауъри. Това е копи на Кенджи. Едно към едно е атаката. Може да стане видимо. О, това си е Кенджи 2.0. Мисля, че силата е... О, това го имаше в един друг Brawl Talk в момент. Още един 3D модел. Добре, кой ще е другия броулър? Това би трябвало да е Legendary броулър. Greedy Cell. О, има Hypercharge. Ма чакайте, това мога да е лимитиран броулър, знаете ли? Guys, you said this was gonna be a quick one and I'm late for my squad busting appointment. I have to go. Adios. We are kicking off the month of May with a massive 4-part event, the battle for Katana Kingdom. Katana Kingdom. Oh my god, it's Ryan from the Brawl Stars. Oh, yay. Ето това е Райан. Уау! Пауъри! Чакайте. По-брутални скинове не съм виждал. Добре, това е Brawl Pass скин на Пайпер Битра. Това е Анджело. Това сигурно е Hypercharge скин на Кенджи. Трябва да има... То по-рано имаше един такъв скин на Аш от сезон 2 май. Някакъв скин на Грей и няма как да не забравим Тара. Special Powers. Ясно. Вече мутациите пак се завръщат. И някакви боксове. Яко изглежда началото, но ето, Katana Kingdom.
което изглежда много яко. И тук ще прогресираме нещо, както Pay to Win сега в Brawl Stars, където го има. Много брутално, наистина. Йо! Какво беше това суши, бе? Wasabi Powers! Йо, много яко, Wasabi Power. Това са мутациите от Godzilla евента също. Това са... Това мисля, че са нещо подобно на боксовете, пак ще получавам нещо. What? Чакай. Хора, гледайте какво прави Шели. Гледайте. Не мога да повярвам колко е силна вече. Мато това само заради мутациите, не е реворк. Мистер Пи. О, тук има Уми. Сърч. О, благодаря за Сърч. И какво през... Как бъгна? Кенджи ще има... Добре, това не трябва да кажа. Сега тя яд... Защо ядат васабита? Не мога да си обясня. Някакви нови евенти. Финкс. Дай. 4. Евент скин. Имаш там евент скин. Ей, сега ще ви покажа. И вижте, тук има по евентовете. Само по тия евенти, които имат тия моди фарси, там работят мутациите. Ето хора, ето тук евент скин, което не знам какво трябва да представлява. Скинове? О, Brawler Shade. Аз го имам. Това полудя буквално. Да, прав си, Райан. Там има Hyperchar скин. Още мутации. Тия случаите не знам за какво служат. Там. Они Кенджи! О май гад! Този скин задължително трябва да го имам, защото сребърният скин ме омръзна да го ползвам. Този вика, че сега вече ще имам да ядем много сушита. Ето хора, вижте, тук има нещо на клуба, така че ще има... Това е масивния евент. Колко яко, майко какви пинове има. Някакъв евент, който сигурно за... Мор суши, колект суши. Това е нещо като... Аз между другото нямам таран мехите. О боже. New Game Mode! Самурай Смаш или какво там пише на всякаква. Карал буквално беше полудял тук. Това би трябвало да е някакъв бот. Димон Кенджи. А тук ще бием срещу Кенджи. Да, Кенджи срещу Кенджи. Няма що. Това ще е нещо подобно. Майко, това е доста силно. Това е като... Как беше? Мегабота. Яко. Абе хора, ако не разбирате, тези сушите са нещо като мегабоксовете. Колко яки скинове. Има! Чакай. Това скин на Спраут ли бе? Ами да, това си е скин на Спраут. Окей, Пайпер. Така, и още един Пайпер, не мога да прочита. Кръшът Кенджи. Брутален скин. Чакай. О, това е много кют скин на Спраут. Имам Грей, но Тарай нямам. Майко как говори? Това има един скъв Brawl Pass скин на Аш. Бум.
Почва на първи... Евента почва на 1 май. Нови броуъри. Айде още един броуър. Кой е това? Джай Йонг. Това ако не е някакъв кореец, не знам. Да, това ще е от дуото на Мелоди, така като гледам. Нека да продължаваме. Джей Йонг. Предполагам, че това ще е от дуото на Мелоди. Много странен изглежда. Толкова бързо. Отново 3D мод. По такъв начин, когато този 3D мод все едно ще има такава опция да тече на 3D мод. Много странно. Не, беше покам там бъстър, само ако беше умрял. Още 3D. Така. Някаква кръшната песен. Там е показана една от... Хайперчарж, човек! Няма как да няма на Гриф. О, гус! Газ. О, Лили! Що смичи уши Хайперчарж? Кленси! Човек, Кленси! Най-накрая се сетиха за него. Амбургер. Айде. Лило. Да, тя... Кейс. Директно ми вече има Хайперчарж Кейс. Аре бе, кога ще покажа? Моля се, кажи, че ако има на Гриф, не знам. Моля ви се. Гриф, ето! Най-накрая! От 3 години наред не се сетиха за него. Кенджи! Кенджи Хайперчарж! Уоу! Няма как да не си купи Хайперчарж на Кенджи. Моба! Броу Арена! Вау! Кенджи Хайперчарж, но нямаше на дък. Много се радвам, че има Хайперчарж на Кенджи. Тук като от колко минути, още 2 минути. От този сезон някакви скинове. Изи. Това е нещо като Годзила много. Годзила Smash, май така се каже, не помня. Майко само блудя си Хайперчарджа. Дай. Добре. Дария тук получава. Ето, броута. Скин на Кленси. Кой е това? Едгар. Много грозен скин. Гриф. Так, Меча Финг. Хора. Суперсел най-накрая се смели над Гриф да му сложи скин и Хайперчарж. Меча Финкс. Това е легендари скин. Брутално. Кайджу Кленси. Брутален скин. Много грозен скин на Колет. Не мога го гледам. Не ми кидите за вас, може да е хубав, аз въобще не го харесвам. Монстромико. Още скинове. То спак как го шлапна. Уйоу! Така, Суперсел се смелиха на Кленси, Гриф и Шейд. Те бяха броуъри, където въобще не са били пипани от много време, но не мога да повярвам. Чакай, скина на Сърч. Да видите, че аз само поках на Сърч. Ама това аз имам Сърч на година, така че. Як? Нещо за гаджети говорят.
charge is charged. A purple indicator is showing that we need to do a free gift. Yeah, we just Безплатен skin giveaway. Post the hashtag RawTalk on social media to enter the giveaway for this skin. Dolly Sports goes to America for the first time. DreamHack Dallas is from the 23rd to the 25th of May. RawTalk. What did the sushi say to B? B? Wasabi. Wasabi? Нещо за B? Чакайте. Безплатен подарък ли казахте? Чакайте хора, проверих, просто имаше една икона на Bull Sanchez, за да я взема трябва да се регистрирам, а не мога. Може би това ще от това видео. Вие може да се абонирате за каналът ми, да харесате видеята и от мен чао!